Крум Попов 71. Това е двора. 500 квадрата с къщата, която е на 4 нива се води. Горе покрива е горял. Това е калкана, който може да се покрие евентуално при строителство. Нашия етаж е партерно ниво 107 квадрата. Влиза се, тук си има като фоайенца на трев. И тук има помещения, които са си, нали, за ремонт си е всичко. Тук единствено го ползваме за склад, тук е едната от стаите. Ето тук имаме едно помещение. Второ помещение. Таваните са на 2,20. На 2 метра. 2,20 някъде. Тук има стъпало. Така. Светни ми на там просто. Светни пред мене. Значи тук има санитарен възел. Тук има още едно помещение, което е без прозорци. Тук това е край и тук има още една баня. Това е стълбището към другата част. Значи в общи линии е 3 пространства, значи има 3 стаи. Една, две, като едната е преходна, това може да се избие тук, да се направи по-голямо като хол. И другите са санитарни помещения. И тук, нали, също и това би могло тази стена да се махне, за да стане нещо по-голямо.